в общи линии до сега, в 6 и 7 глава, той говори за освещението. За момента, в който ние се отделяме от света, от светската част и се доближаваме повече и повече до Бога. И имаме нужда от освещението. В човешката история, доколкото ни е позната, разбираме, че човек, дори да не вярва в Бог, осъзнава, че нещо не е наред. Осъзнава, че в семействата възникват скандали. Осъзнава, че има къвги между хората и осъзнаваме, че стигаме до войни. И ще кажеш, че има една огромна пропаст между това, което сме сега и това, което купнеем да бъдем. Кой не жадува да има мир в неговия дом? Кой не жадува да сме всички заедно на църква, заедно с всичките деца и внуците и каквото друго и правнуци, ако има и тези неща? Кой от нас не би желал войните да свършат? Имам един купнеж за нещо и отделени от Бога, ние сме си измислили начини за решаване. Медицината. На друго място е политиката. Ако нещата не върват, трябва да смениме политическия строй. В момента новия Бог във времето, в което ние живеем, е науката. Каквото кажат учените, това става. И ако следиме процеса на човешката история, ще видим, че учените понякога се поправят, когато говорят определени неща, но по някакъв начин свещениците на новото време, тие, които ни казват какво трябва да бъде, как трябва да живеем с науката. Използваме религията понякога като решение на въпроса. Използваме и накрай законите. Ние знаем, когато не можеш да ограничиш дадено престъпление, правиш закон и всичко свършва по принцип закона. Обаче апостол Павел в 7 глава, която дискутирахме до момента, казва нещо интересно. Законът е много добър, обаче той не може да промени твоето сърце. Той може да те наложи, той може да те натисне, нали, външен натиск, обаче вътре промяна в твоето сърце закона не може да го даде. Закона може да ти даде идеалът, който трябва да бъде, но не може да ти даде силата да вършиш този идеал, да достигваш този идеал в живота. Та закона е добър за целта, която има, но не е най-доброто. Най-доброто Господ отново го дава. Нашия Спасител Исус Христос, който дойде, изпълни закона, живя праведния живот, който ние трябваше да живеем, отиде на кръста, понесе нашата вина върху себе си и на нас бе дадена неговата праведност и ние имахме радостта и имаме радостта, приемайки го за наш Господ и Спасител, да живеем в живота по Бога. И започваме в първите стъпки на святостта и разбираме, че всъщност става една промяна, която не е вънкашна от закона, ами нещо отвътре става в нас. От духа започва една промяна. Ние ставаме ново създание. Исус, когато говори с Никодим, му казва, трябва да се родиш отгоре, т.е. нещо ново трябва да стане в тебе. Имам фрази в Библията, които казва, Божии деца, хора, които сме, в които е Божия дух, т.е. промяната, която Бог започва по процеса на освещение, е винаги отвътре навънка. Законът е имал за цел отвънка навътре да ти покаже, че си грешен, но не е имал силата да те промени. И когато Бог действа, нещата стават още по-прекрасни. Освен, че сме ново създание, освен, че имаме ново сърце, освен, че Святия Дух работи в нас, Библията ни казва, че ние ставаме църквата невеста на Христос. Та има взаимоотношение, основано на любов. Не е само правила, не е само заповеди, а има една любов. Библията дори казва, че Той е главата, а ние църквата сме тялото. Има живот, който ние споделяме. Та споделяме Божията любов, споделяме Божия живот, отделно ние сме нови хора и всичко това става възможно единствено и само чрез Христос. Начина ние да можем да живеем праведен живот в Бога е да сме в възлюбеният, в който е моето благоволение, казва Бог и след това казва, слушайте Него.
Апостол Павел го казва, сараспнах се с Христос. Или вече не аз живея, а Христос или възлюбеният живее в мен. И живота, който сега живея, го живея със силата на Божия Син, който ме възлюби и даде живота си за мене. Та до тук можем да заключим, и това ще е заглавието на проповедта тази вечер, че законът не ни спасява, но ни прави годни за спасение. И това е много важно да го съзнаем. Апостол Павел в 7 глава говори точно за тези неща. Текста го четахме миналия път. Проповедта е върху същия текст, който разглеждахме миналия път, но е от малко по-различна гледна точка. Надявам се да бъде по-разбираемо. На мен беше по-разбираемо, надявам се и на вас да бъде. Няма да го четеме наново, но ако си спомняте в 5 стих на 7 глава, апостол Павел казва, когато бяхме плътски, греховните страсти, които се възбуждаха чрез закона, действаха в нашите телесни части, за да принасяме плод, който докарва смърт. С две думи, апостол Павел казва, че закона не може да те спаси, защото той прави нещо друго в тебе. Той възбужда греховните ни части. Което означава, че закона е като едно огледало, в което виждаме две неща. Първото е виждаме Божията святост, и второто, което виждаме, е нашата греховност. Едно огледало не може да махне петната, които са по нас, нали така? Някой друг трябва да ги махне. Това е ролята на закона. Показва Божията святост, стандарта, който трябва да бъде, показва нашето естество и ни принуждава да извикаме към Господа. Закона не ни спасява, но ни прави годни за спасение. И текстът тук казва, че греховните страсти бяха възбудени от закона. Това е в момент, ако сте гледали цирк, един, който окрутява лъвове. Като размаха камшика, лъвът тръгва, подбужда някакъв инстинкт в лъва да убие дресьора. Обаче не може. Някой път се случва и може. Та закона е като този камшик, който хем ти казва какво да правиш, хем те вкарва в линия, обаче същевременно подбужда едни греховни страсти, които са в тебе. И както този дресьор на лъв не може да промени сърцето на лъва, винаги трябва да има камшик, така и закона не може да промени нашето сърце. Но може да ни доведе до състояние, където ние имаме нужда от спасение. В текста, който разглеждахме миналия път и този път, ще обърнете внимание, че апостол Павел пише от първо лице единствено число. Аз и най-вероятно това е неговото свидетелство относно как е повярвал взаимоотношението му с Господа. Той на няколко места в посланията и в деяния на апостолите казва своето си свидетелство, но го казва от историческа гледна точка, т.е. какво е станало, докато тук това, което наблюдаваме, е богословска. От гледна точка на Божията праведност, от гледна точка на закона, от гледна точка на моята греховност, как става спасението на един човек. И го обяснява по много интересен начин. Първо казва, спасението е само чрез един, чрез Исус Христос, и след това обяснява защо не е чрез закона. Че закона не може да ти помогне, не може да те спаси и дава пример от собствения си живот. А вие си спомняте какъв беше Павел? Фарисей. Фарисеите са били известни. Думата фарисей означава отделен. Това е бил човек, който се е отделял от обществото за изучаване на закона и след това се е посвещавал за съблюдаване на закона в обществото. Ако обърнете внимание, Исус най-много пререкания имаше с фарисеите. Защото това са хора, които изучаваха закона и вървяха, образно казано, по улиците и поправяха хората, защото знаеха, че Бог е верен на Словото си. И той им казваше, ако престъпиш закона, ще те накажа. И те, гледайки историята, виждат, ма всеки път, когато сме престъпили закона, той не е наказал. И там пък отиват в една друга крайност, че закона изведнъж става единственото нещо и правят закон около закон, около закон. И изведнъж идва Божието Слово в плът. И се оказва, че тяхното тълкование на закона и това, което е истинското намерение на закона, има голям сблъсък между тях. И Павел в тези стихове,
които ще разгледаме, ще ви каже, че има проблем и описва този проблем. И тук, въпреки че той го пише от първо число аз, ще обърни внимание, че ще има още една личност, която е спомената. Знаете ли коя е тая личност? Тебе и мене. Ще се видим и ние тук в този текст. Та, стих 5 казва, очевидно казва, че закона всъщност подбужда греха в тебе, както къмшика лъва. Може този пример да ни е в главата. И излиза въпроса, ама тогава закона лош ли е? Искаш да кажеш, че Сатана действа чрез закона? Искаш да кажеш, че това, което Моисей ни е дал, е неправилно? Апостола казва, какво да кажем ли, че закона е грях? Не. Той казва да не бъде, но напротив, не бих познал греха, ако не познавах закона. Тоест, закона си има цел, но е за да те направи годен за спасение, а не за да те спаси. И чисто, четейки Библията, разбираме, че всъщност има само една заповед. Коя е тя? Да възлюбиш Господа с цялото си естество. И втората, подобна на нея, като производна на нея, да възлюбиш Неговото творение, да възлюбиш ближния като себе си. След това тия две заповеди са обяснени в 10-те Божии заповеди. Вие знаете, 10-те Божии заповеди са разделени на две части. От първа до четвърта, какво означава да възлюбиш Господа твоя Бог, и от пета до 10-та говори какво означава да възлюбиш ближния. И след това тия 10 заповеди са обяснени в 613 морални други заповеди. Та, всъщност, закона е нещо много хубаво. Казва ти кой е Божия характер, че той е свят, че той е уникален, че той е велик, че той е това. И ти казва, възлюби го. И апостол Павел Галатяни казва, че закона, целият закон се изпълнява в това да възлюбиш Господа, твоя Бог. Та апостол Павел казва, закона е добър, ако Бог не беше проговорил на Синай, на Синайската планина, когато даде закона, аз нямаше да знам ни кой е Бог, ни трябваше да знам какво трябва да е взаимоотношението ми с творението, което Бог дава. И казва, защото не бих познал, нали, това е примера, който говорихме миналия път, не бих познал, че пожеланието е грях, ако закона не беше казал, не пожелавай. И тук виждаме една битка, не пожелавай. Очевидно това е проблема на всеки един от нас. Защото първата заповед каква беше? Да възлюбиш Господа, да пожелаеш Господа с цялото си естество, с силата ти, с душата ти, с ума ти, с абсолютно всичко, което имаш. И да не пожелаваш нищо друго. И Павел казва, аз това не можах да го направя. Не бих познал, че пожеланието е грях, ако законът не ми казваше. И обяснява защо. Но понеже грехът се възползва от заповедта, произведе в мене всякакво пожелание, защото без закон грехът е мъртъв. А, много интересен стих. Знаете ли, обикновено ние приемаме закона като едни напътствия. Примерно отивате в София и си казвате как да стигна до Мандус 2, блок 520, вход 2. И ти се спуска един закон, който казва, завиваш наляво, завиваш надясно, третата в ляво, четвъртия светофар и стигаш до това нещо. И някакси ние сме свикнали по същия начин да е нашето отношение към Божия закон. Обаче така ли е? Колко от нас са казали, Господи, какво трябва да направя, за да ти бъда угоден? Бог казва да възлюбиш мене и да възлюбиш ближния си. И ти казваш, чудесно! Никога не съм чул тези заповеди. А кой ми е ближен, Господи? И ако следваме притчата от добрия самарянин, накрая излиза, че той, който мразиш или врагът ти, той е твой ближен. И колко от нас си казват, ех, Господи, благодаря ти, че ми откри. Сега ще го следвам. Така ли сме хората? Не сме. Нека влезем още по-надълбоко. Нека отидем при нашите синове, при нашите деца. Представете си вашето дете да дойде при вас и да ви каже, мамо и татко, каква е вашата воля? Искам да изпълнявам. Би сигурно ще паднете, нали? Аз не съм го правил това към моите родители. Гаранция давам. Аз съм бил кълпазанин. Но нека
предположим, че детето ви е дошло и ви е казало, искам да съм ви угоден, кажете ми какво да правя. Вие какво казвате? Обичай братята и сестрите си и давай, не дей да бъдеш егоист. И детето да ви каже след това, а нещо друго има ли, което мога да правя, за да ви бъда напълно угоден? Ако първото ни ви е съборило, второто ще вас събори. Вие не знаете какво да кажете. И детето да каже, как мога да ви обичам повече? Нали? Странно нещо е това. Странно е против културата, в която живеем. Странно е в света, в който живеем. Та апостол Павел казва, грехът се възползва от заповедта. Произвери в мене всякакво пожелание, защото без закон грехът е мъртъв. Какво осъзнаваме? Павел казва, законът е много добър. Всяка една от заповедите, аз бих казал, да бъде истина, амин, за всяка една от тях, обаче не мога да изпълня. Защо? Нещо в мене е счупено. И това е нещо, което ни наричаме греха. Ние сме създадени добри, но сме наранена стока. Когато бях в семинарията, това беше израз, за който използваха какво прави греха в нас. Наранявани, счупвани и накрая се оказва, че ние сме мъртви за купнеш към Бога и сме живи за купнеш към абсолютно всяко нещо. И власт, и желание. И Павел казва, това беше моя проблем. Купнежа към Бога го нямах толкова, колкото да бъда първи, колкото да се докажа, толкова да имам гордост. Исках да обичам Бог, обаче не можех. Що? Нещо в мене е счупено. Не можех да имам тази сила относно тия неща. Идват най-интересните стихове, това са 8 и 9. Обърнете внимание какво казва Павел. И аз някога бях жив. Нека не приемаме това, буквално бях жив. Библията казва, че заради греха всички сме като умрели, няма праведен ни един, ние сме родени в грях. Павел казва тук, аз си мислех, че съм праведен. Това е концепцията, когато той казва, аз някога бях жив. И нека да си признаем, преди да повярваме, колко от нас са си мислили, че сме живи и че сме праведни. Не крада, не пуша, не убивам, не изнасилвам, аз съм голямата работа. И някой ти казва, ама колкото Бог ли си добър? Ти иска, сега колкото Бог. Ние знаем, че колкото Бог няма добър, ама избираме обикновено най-смотаните да се сравняваме с тях. Но отношението в нашия живот е, че ние всъщност сме живи. Ние нямаме никакъв проблем. Да, не сме праведността, която, нали, колкото Бог е прав, но Павел казва, аз по едно време бях жив, аз си мислех, че нямам абсолютно никакъв проблем. Аз се самопровъзгласих за праведен. Ако излезем на улицата и питаме хората, шиши на небето, те ще кажат да. И кажи, защо? И почват ми, не лъжа, не крада, не съм убил, помагам на майка си, помагам на баща си, помагам той, помагам оно и. И един вид, те са живи, те не са смачкани, те не са болни. Апостол Павел, спомняте ли си какво казва? Ако ще се уповава на плът, аз мога да уповавам на плът. Нека да прочетем стиховете. Макар, че аз мога и на плътта да уповавам, ако някой друг мисли, че може да уповава на плътта, то аз повече. Пропускаме малко от нещата, стигаме до ключовата част. Казва, спрямо закона, отделен, фарисей значи отделен, отделен. Моята задача е била да изучавам закона. Спрямо закона фарисей, по ревност, гонител на църквата, по правдата, която от закона непорочен. И миналия път ни говорихме за тая част, но искам тук да задълбаем още малко. По отношение на буквата на закона, Павел беше непорочен. Той отиде на всички празници, всички литургии, всички фестивали, всички жертви, които трябваше да бъдат направени. Той направи това, което трябваше да се направи. До момента, в който не срещна Господ Исус Христос, защото след като го срещна, може би 5 години след това, в едно от посланията си към коринтяните, чуйте как пише за себе си. Аз съм най-нищожният от апостолите.
Грубо 10 години след това той пише послание към ефесяните, където казва, че аз съм най-нищожният от всички светии. Това е човек, който е отблизо по-близо до Бог. Дори казва, имам откровения. Видях неща, чух неща, които забранено ми беше да ги говоря. И обърнете внимание какво е неговото състояние. И на края на живота си, той казва на Тимотей, Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главния съм аз. Обърнахте ли внимание на прогресията? По принцип, по-човешки, колкото си по-близо до Бог, толкова по-малко си по-човешки, толкова си по-малко грешен. И би трябвало да бъде, първото да бъде в най-ранните му години най-големия грешник, по-нататъка да бъде от всички светии и най-накрая да каже от 12-те аз съм най-дребния. Обаче прогресията е обратна. В началото на вярата си, в началото на връзката си с Бога, той е човек, който каза, че по отношение на правдата, която от закона е непорочен, казва, о, маскът видях апостолите, аз съм нищо. По-нататък живота с Бога, той казва, майко мила, от всички вярващи, аз съм нищо. И най-интересното е накрая, от всички грешници, аз съм най-големия. Та Павел казва, аз бях жив. Мислех си, че всичко ми е наред. Мислех си, че по отношение на правдата, която от закона съм непорочен. Толкова добър фарисей бях, че ми позволиха да отида да уча в Йерусалим при Гамалил да специализирам. Толкова добре бях в закона. Той казва в Галатяни, спомняте, казва, напреднах повече от всички други в своя си живот. Но в момента, в който се сблъсква не с буквата, а с духа на закона, апостол Павел казва, вече не съм жив. Нека да видим стиховете. Казва, аз някога бях жив без закон. Какво означава това? Някога бях жив без закон. Моралният меч на закона не беше бъзнал апостол Павел. Той си мислеше, че като изпълни всичките обичаи, всичките традиции, всичките изисквания, всички празници, ако е бил всяка жертва, която трябва да бъде, той си мислил, че с него всичко е наред. И буквално е бил като един човек, който е имал рана и трябва да сложи спирт върху тая рана, за да я промие. Обаче той слага найлон и след това слага спирт върху раната. И не смъди, не боли. Той си мисли, че всичко му е наред в неговия живот. Няма как, като говорим за тая част и аз някога бях жив, т.е. той казва, имаше момент, когато аз си мислех, че съм праведен. И казва, бях като без закон. Т.е. закона не можеше да, никъде не можеше закона да намери вина в мене. До момента, в който идва Исус Христос, искам да обърна внимание на няколко неща от проповедта на нашия Спасител, на проповедта на планината. Спомните ли се за кои е Царството Небесно? За бедните по дух. Значи ти трябва да осъзнаеш, че си нищо. Не е непорочен, каквото Павел казва. Ти трябва да осъзнаеш, че си нищо. Блаженни скърбящите, защото те ще се утешат. За какво става въпрос тук? Да скърбиш за себе си, че по отношение на Божията праведност, огледалото, което си видял в закона и си видял себе си в закона, ти си казал, окаян аз човек, кой може да ми помогне. Блаженни, които гладуват и жадуват за това, което нямат, за правдата. Защото те ще се наситят и след това Божието Слово започва да тълкува Божия закон не по буквата, а по духа, както винаги е трябвало да бъде разтълкуван. Павел до този момент е изпълнявал закона по буквата и спрямо буквата той един празник не е пропуснал. Ако има календар като нашия, на всеки ден той е правил точно това, което трябва да се прави. Чуйте Исус как продължава. Казвам ви, че ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в небесното царство.
Павел до тук каза, като фарисей непорочен. Исус казва, не е достатъчно. И обяснява. Чули сте, че било казано, не убивай, и който убие, ще бъде виновен пред съда. Павел казва, че кой съм убил. Обаче Божието Слово започва да тълкува духът на закона, не буквата. И казва, аз пък ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си, без причина, ще бъде виновен пред съда, а който каже на брат си празноглавецо, ще бъде виновен пред Синедриона, а който му каже бунтовни безумецо, ще бъде виновен за огнения пъкъл. Сигурно тия думи Павел, когато ги е чел или когато ги е чул, най-вероятно ги е чул, са го пронизвали като копие в неговото сърце, защото до този момент той си е мислил, че е жив, че закона не може да го пипне никъде, че той е перфектен. Исус продължава, чули сте, че е било казано, не прелюбодействай. Но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Та, нашия мил Спасител разтълкува смисъла на закона, не буквата, а духа. И смисъла на закона не е накрая ти да се възгордееш и да кажеш, изпълних всичко, както Павел казва по отношение на закона непорочен, а накрая да си кажеш, окаян аз човек. Да бъде слава на Бога за Неговата праведност. Та Павел казва, аз бях жив и без закон, защото не знаех истинското значение на закона. Как той разбра за Божията праведност? Миналия път разглеждахме, има вероятност той да е бил един от тия, които са се спречквали с дякон Стефан, в който, спомнете, беше Божия дух. И говориха и не можеха да му надвият. Та Павел може да е бил първия момент, когато се усетил, че нещо не е наред. Може да е слушал някой от проповедите на апостол Петър, но това, което той казва е, Бог дойде в моя живот и издуха мъглата, която беше на себеправедност в моя живот. И аз вече увереност нямам. И когато се издуха мъглата, аз видях, че вместо да стоя на канара, и той казва, бях жив и без закон, закона не може да ми намери вина, накрая осъзнах, че съм на ръба на една пропаст. И викам, окаян наш човек, кой ще ми избави от тоя от греха. Апостол Павел казва, но когато дойде заповедта, греха оживя, а пък аз умрях. Когато дойде истинския смисъл на Божия закон, аз осъзнах, че да, може да не съм преспал с друга жена, обаче в ума ми. Може да не съм убил някой, обаче от устата ми, глупак, тапак и всички тези фрази, които са били. И той казва, когато дойде заповедта, аз изведнъж осъзнах, че съм окаян. Не непорочен вече. Окаян. И ние виждаме градацията в неговия живот. От апостолите най-долен, от светиите най-долен, от всички хора в целия свят, най-големия грешник. Между другото, това е момент, където ние трябва да се замислим. Какво ние мислим относно нашата си връзка с Бог? Непорочни ли сме? Може ли да кажем, че сме живи и без закон? Няма нищо, което да осъди. Знаете ли, църквите ни са пълни с хора, които ходят редовно на църква, дават милостиня, помагат, правят всички тия възможни работи, обаче няма промяна в душата. А когато се сблъскаш с истинския живия Бог, нещо се променя в тебе. Спомните ли си Исаия? Един от добрите принцове, които са били по времето на царуването на един от царете. Царя умира. Исаия е съкрушен. Отива при Господа и начина по който Бог го утешава е като показва величието си и му дава една заповед. Но чуйте, когато Исаия вижда Бог, какво казва? Горко ми, защото загинах, защото съм човек с нечисти устни и живея между хора с нечисти устни и проблема какъв е? Не е, че само си грешен, но че очите ми видяха царя Господа на силите. Ние знаем историята как херовимите, серафимите са летяли около Господа и са казвали свят, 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 свят. И сигурно всеки път, като са казвали свят и сега си казвал грешен, грешен, грешен,
грешен. Спомните ли си един от праведните хора на древността? Започва си кратко името на много от нас и любима книга Йов. И в цялата книга ние виждаме, че човека никъде не е съгрешил. Въпреки, че неговите четирима приятели се опитаха да го смачкат, използвайки книгата от притчи, нито едно от нещата, които казаха, не беше грешно, но беше грешно спрямо Йов. И накрая Бог така каза, че Йов трябва да принесе жертва за тяхното прощение. Дойде момент, в който Йов каза: Господи, айде, кажи ми, защо е всичко това? Единственото, което Бог направи, е показа му славата си и величието. До последно Йов не разбра защо се случва това в живота му. И в момента, в който Бог му показа цялото си величие, иска да ви прочита думите, които излязаха от устата му. 42 глава, 1 стих. Зная, че всичко можеш и че никое твое намерение не може да бъде възпрепятствано. Наистина, кой е този, който помрачава твоя съвет неразумно? Ето аз говорих, вижте как се описва, за онова, което не съм разбирал, за неща пречудни за мене, които не съм знаел, които не съм познавал. Слушал бях за тебе със слушането на ухото, но сега окото ми те вижда. Знаете ли как завършват този пасаж? Кая се, покайвам се в пепел. В момента, в който ти си мислиш, че си жив и закона, правилата, ти си ги изпълнил всички, не може да те бъзнат, изведнъж Господ изявява истинското си намерение, истинската си същност и ти казваш окаян или казваш отричам се и се кая в пепел и в пръст. Стих 9 продължава: грехът оживя, а аз умрях. Нека да прочетеме целия стих. И аз някога не мислех, че имах проблем, бях жив, без закон, не мислех, че имам проблем с закона, но когато дойде истинското тълкование на заповедта, грехът оживя, осъзнах, че съм грешен и всъщност осъзнах, че съм мъртъв за Бога, а не жив. И имам нужда от същото покаяние, от което са имали абсолютно всички, които са вярвали в Бога. В момента чета една книга за голямото съживление през 19 век. И имал един, може би, първият пастир Джордж Уитфилд, който е проповядал на голяма група от хора. И това са така наречените пуритани. Начинът на проповядване на тия хора е бил много интересен. В семинарията го описваха така: започва от Синайската планина с Божия закон, където Моисей казва: аз умирах от страх, като бях там, и завършва проповедта с Голгота. И в една от, описвайки тази история, един фермер, един земеделец описва неговото преживяване, иска да ви го прочита. Ангелско присъствие дойде върху господин Уитфилд. И той много проповядва за Божията святост и неговия закон. Моето сърце бе пронизано и раната бе толкова голяма, че основите на моя живот се разтърсиха и аз се разпаднах. И след това бях отнесен до Голгота, до Божия агнец, който поема греха на света. Ако ние сме минали през истинско покаяние, ще можем да кажем амин на тия думи. Че осъзнаваш Божията святост, осъзнаваш Божието величие, осъзнаваш своята си трудност. Спомните ли си израелтяните на Синай, какво казаха на Моисей? Няма нужда Бог да ни говори, ти бъди посредника. И много често не искаме Бог да говори, искаме някой друг, обаче няма спасение, ако нямаш Божия закон, да осъзнаеш, че имаш нужда от спасение. Закона не те спасява, но те прави годен за спасение. Осъзнаваш вината си и тичаш при Голгота, където намираш прошка и радост в твоя живот. Както мечът на Божия закон пронизва твоето и моето сърце. И тоя меч може да бъде взет само от един. Помните ли Артур и там меча Екскалибур, който беше забит в камъка и само истинският цар можеше да извади този меч? Спомните ли си тази история?
Кой е единственият, който може да извади вината на закона от нашето сърце, което го е пробило? Царят. Исус Христос. Нашия цар и спасител. И Павел каза, когато дойде заповедта, аз умрях. Аз осъзнах, че той е свят, а аз съм грешен, много грешен. А преди това мислех, че съм непорочен в своя си живот. В събота бяхме, както ви казах, в София и се срещнах с един познат, който преди доста години пак бяхме в Норвегия и там се запознах за първи път с него. Беше ръководител на лагера. И в една от вечерните моменти, когато можехме да си говорим, го попитах как повярва. И той ми каза следното. Почнах да чета Библията, имайки предвид, че той човек е израснал в църква. Почнах да чета Библията и стигам до момента, където казва, чули сте, че е било казано, не прелюбодействай, но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. И той каза, за първи път в моя живот, четейки този стих, чел съм го много пъти, за първи път усетих дъхът на смъртта върху мене. Защото осъзнах, че аз съм нарушил Божия закон. И викам ми, какво стана след това? И той продължих да чета. Защото се оказа, че той, който каза тая заповед, накрая отиде на Голгота и взе моята вина. И ми казва, както Павел казва в Коринтини, покривалото ми падна. И аз видях Спасителя, видях радостта в Господа. Та Павел казва до тука, следвайки само буквата на закона, аз си мислех, че съм жив. В момента, в който Бог ми изяви истинския смисъл, духът на закона, аз умрях. И това е Божие дело, да ти открие, че си грешен. Това е голямата Божия благодат в нашия живот. И много важно, мили брати и сестри, когато споделяме благата вест, когато благовестваме на хора, има блага вест и има плодът на благата вест. Да не вземем да ги объркаме. Благата вест е, ти си грешен. И Бог дава спасение чрез Исус Христос. Покай се за греховете си, приеми го за твой Господ и Спасител и ще се спасиш. Плодът на благата вест, плодът на спасението е любов, радост, мир, кротост, себеобоздание. Тия работи, които каза против тях, няма закон. Да не вземем да кажем на някой, ей, значи като повярваш, веднага ще станеш благ, кротък, смирен. Не. Първо той трябва да умре, както Павел казва. Когато осъзнах моето състояние, заповедта, когато оживява в мене, аз умрях. А преди си мислиш, че заповедта е мъртва, аз съм номер едно в живота си. Стих 10 продължава. Намерих, че самата заповед, която беше дадена да докарва живот, ето тук е грешката, в която той е изпадал. Той си е мислил, че като изпълнява 10-те Божи заповеди, ще живее. Но накрая той осъзнава, че всъщност тя ми докара смърт. Целта на закона никога не е била да те спаси, а да те направи годен за спасение. И кога можеш да си годен за спасение? Когато осъзнаеш, че между тебе и Бог има такава вражда, че ти си мъртъв. С нищо не можеш да се докажеш пред Господа в своя си живот. Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че това е било атаката в християнството през всички тия години. Винаги по някакъв начин Сатана е напирал за изпълняване на закона и това да ти даде някакво вътрешно чувство на удовлетворение, а не да търсиш Бога. В Израел, ако си спомняте, имаше един момент, когато ковчегът беше откраднат. Спомняте ли си? И една там фраза имаше и хавот, което значи, че славата избяга от Израел. Но знаете ли как се стигна до този момент? Той е друга проповед за друго време, тая част, но знаете ли как се стигна до този момент? Израелтяните се бият с филистимците, загубват. Работата не върви добре.
и идва на старейшините, на водачите на народа следната фраза, която казва: защо ни порази Господ пред филистимците? И почва религиозността. Нека донесем тук ковчега за плочите на Господния завет от Сило, така че като дойде сред нас да ни избави от ръката на неприятелите ни. Не да се покаем, не да търсим името му, не да търсим лицето му, не да търсим това, не. Нека да доведеме символа на неговото присъствие. И знаете, историята завършва. Тогава филистимците влязоха в бой, Израел беше поразен и всеки побегна в шатъра си. Стана голямо поражение, паднаха 30 000 пешаци от Израел и Божия ковчег беше пленен. Той де трябва ти носи победата, да пази, че врага го плени. Не знаем историята как завършва, но смисъл е такъв. Ти си мислиш, че предмета, мислиш, че закона, мислиш, че заповета, мислиш, че традициите, обичаите и тия работи. И тук не говоря за православни църкви, говоря за наши църкви. Че ходиш на църква, че правиш нещата редовно и това някакси ти прави връзката с Бога в кърпа, вързана. Ами не. Не можеш да развяваш Бог като нещо. Бог казва в цялото си послание: търсете ме, търсете ме, търсете ме. Искам да ви прочита няколко стиха в Словото. Те са много, ама някои само. Търсете Господа, докато може да се намери, призовавайте го, докато е близо. Исаия 55 глава. Бог казва: и народът ми, който се нарича с мое име, и се смири, и се помоли, и потърси лицето ми. Това е много важно. Търсиш ли Господа? Деяния на апостолите, апостол Павел казва: целта на Бог е да го търсят. За да търсят Бога, тъдано някак биха го попипали и намерили, макар че той не е далеч от всеки един от нас. Псалм 84, Давид казва: купнее, даже и примира душата ми за дворовите Господни, сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Евреи 11:6, това в неделя ще го говорим, която идва. Без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Ние разбрахме какво е вяра миналата неделя. Защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че той възнаграждава тези, които го търсят. Търсете лицето ми. Търсете лицето ми. Господ нагникна от небесата, Псалом 14, на човешките синове, за да види има ли някой, много интересна фраза, разумен, който да търси Бога. Та, до тук Павел какво казва? Аз си мислих, че съм номер едно. Мислих, че съм разумен. Мислих, че съм жив. Мислих си, че закона няма за какво да ме пипне. Аз съм праведен, праведен, праведен. Между другото, нека се замислим, някой път и на нас не дават, минават такива мисли. Но казва, когато ми се изяви смисъла на закона, духът на закона, аз умрях. Осъзнах какво е моето състояние пред вечния Бог. И казва, намерих, че самата заповед, която ми докарва живот, всъщност ми докарва смърт. Осъзнах, че аз съм нарушил закона. Защо? Продължава. Защото грехът използва възможността чрез закона, чрез заповедта, и ме измами, и ме умъртви чрез нея. Какво означава това? Това е момента, когато Сатана идва в твоя живот и ти казва: не си чак толкова лош. Знаеш, че трябва да простиш, обаче Сатана ти казва: няма сега да прощаваш. Сега първо той трябва да дойде и да си иска извинение. И ти не искаш, и ти не искаш, и ти не искаш. И накрая грехът използва възможността чрез заповедта и ме измами, и ме умъртви чрез нея. И ти не прощаваш, и ти не прощаваш. Но може би най-яркият пример за тази история е ситуацията с Адам и Ева. Спомняте ли си? Бог даде заповед, от всичко можеш да ядеш, само от едно не можеш да ядеш. Сатана отиде и точно за това нещо се хвана. Наистина ли каза Бог да не ядеш от нищо? И тя каза: а, от всичко мога да ям, но от това дърво нито да ям, нито да го пипам. И Сатана каза: а, не е вярно, не е вярно.
Яш, то е вкусно. Бог знае, че в деня, в който ще ядеш, ще станеш като него. Той не иска да ставаш като него. И жената видя плода и видя, че беше желателен, хубав и годен за даване на знание и хапна. И Адам не е бил в другия край на градината да копае, че да не знае какво става. Хапна и даде на мъжа си. Грехът, като използва възможността чрез заповедта, ме измами и ме умъртви. Това стана с Адам и Ева. Това става с тебе и с мене. И автора, и апостол Павел накрая завършва, така че закона е свят. Правите годен за спасение. Свят е, заповедта е свята, заповедта е праведна, заповедта е добра. Добро нещо е, че има закон. Трябва от Синай, където бе дарен закона, всеки един от нас да стигне до Голгота, където цената на нашия грях беше платена. Какво да правим с всичко това, което научихме? Страхотен текст, нали? Божието слово е чудно. И наистина, окоръженията, които ви даваме всеки път от тамвона да четеме словото, не са напразни. Преди време говорих с един брат, който казва, в началото чета, нищо не разбирам, обаче не се отказвам. Сега вече почвам да осъзнавам тия неща. Апетита идва със яденето, мили братя и сестри. И тая вечер ще имам един подарък за всеки един от вас. Един пастир от 16 век, казва се Ричард Бакстър, дава едни напътствия, много обикновени, как да прекарваме деня с Бога. Всеки един от вас ще получи тая бележка, деплянка, брошура, която е. И ви моля, поне един месец наложете си да следвате нещата, които той е казал тук. Те са прости, нищо сложно няма. Примерно, почваш деня с молитва и послава към Бога, свършваш деня с благодарност към Бога и с молитва. И през това време аз ще ви моля да четеме Псалом 119. По части ви виждате, той е азбучен псалом, за всяка една от буквите на еврейската азбука има една част. За един месец. Това да го четеме и той като напътствия, не толкова да размишляваме много върху него, но да размишляваме върху Божия, върху Божието слово, Псалом 119. И да обърнем нещо много интересно. Царят Давид пише този псалм и когато четете, обърнете внимание, всеки стих говори за Божието слово. Всеки стих. Моля ви, нека да го направим това. И след един месец гаранция ви давам, понеже словото е живо, понеже Бог е жив, понеже вие ще посветите сърцата си на това нещо, ще има огромна промяна във вас.